Здравейте! Казвам се Димитрина Озунова и съм мениджър на една от най-успешните кантори в адрес Варна. С толкова много информация в специализираната преса и интернет, клиентите често се питат защо да се обърнем към фирма за недвижими имоти. Опитват се да купят или продадат, занимавайки се с рекламиране, оферти, огледи. Някои успяват, други не. Уважаеми клиенти, ако все още не сте решили, ето ви няколко причини да се обърнете към професионалистите от моя екип. Добрият брокер ще ви запознае с цените на имотите в района, в който търсите. Той ще ви спести излишни огледи, ще води преговори, защитавайки вашите интереси. Вашият брокер не определя цената. Той ще ви насочи и ще ви подпомогне да вземете сами правилното решение. Работата с професионален брокерски екип ще ви даде възможност да сключите сделката с имот при минимален риск за най-кратък период от време и при най-добра пазарна цена.